Тази събота ви представяме още една от дамите, които са кандидати за вице-президент. Мой гост сега е Мария Касимова Муасе, която бе номинирана заедно с Лозан Панов като кандидат-президентска двойка от инициативата Правосъдие за всеки. Здравейте, радвам се да ви видя. Благодаря за покана. Може ли да почнем нещо с извън предварително начертания сценарий? Вчера, снощи, по-скоро, когато ви се обадих, за да уточним финално часа на срещата, вие бяхте във вихъра на тревожни събития, станали сте свидетел на катастрофа, да, кола бута неволно моторист. И разказвайте, бяхте във вихъра на всичко това. Да, някак видях само последствията, как един човек изхвърча от мотора си. Естествено спрях, то беше много близо до Мол Парадайз, на спирката на трамвай 10 е там. Имаше доста хора, но скочих да се опитам да помогна. И добре, че да скочих, защото човека се оказа французин, който говореше и английски. Съдба. Съдба, наистина. Ти ще попада на френско говорящ човек. Така че останах там. Трябва да кажа, че всички хора наоколо помогнаха. Първите, които бяха там, бяха може би 7-8 човека роми. Един от тях вече беше набрал 112 телефон и човека просто ми го даде и каза: моля ви се, говорете вие, защото се притесняваше да говори. Линейката дойде може би след около 15 минути. Момчето, което така или иначе беше причина за тази катастрофа, беше там на място, помогна, държеше главата на човека до края, докато дойде екипа медицинския, за да го откараме в военно-медицинска академия. И аз също това се случи към 5:30. Наложи се просто да остана там, докато дойде съпругата на човека, също французойка. Той работи в България от 4-5 месеца, доколкото разбрах. И да превеждам и да бъда в помощ. И трябва да кажа, че всички по веригата бяха изключително кооперативни. Добре ли е моториста? Добре, да. Слава. Човека е с 5 спукани ребра, ще му се прави операция на коляна става, но е стабилен и всичко е наред. И така хубавата новина е, човещината беше там. Браво, добре. Хайде с хубава история да започнем. Да. Сега, Мария, питах се, докато ви представях, Мария Касимова Муасе, кандидат за вице-президент, Лозан Панов, кандидат за президент. Ами, не може ли да обратното? Мария Касимова номинация за президент, а Лозан Панов за вице-президент. Футуристично ли звучи това? Не знам. Бъде в бъдещето или? Да. Бих вдигнала малко тази теза, като не слагам конкретни имена. Да, чудесно би било в един момент да има жена кандидат. Не, че не е имало, не, че и няма и сега в списъците от кандидатите, но наистина да бъде приета като достойна и сериозна кандидатура, някоя кандидатура на силна, съвременна българка. Ето и вчера дори човека французина каза, че работи с много българки и каза: аз толкова силни жени не съм виждал. Потвърждава. Освен, похвали и колегите си, и отношенията работните, и изобщо хората похвали. Така че това очаквам аз в един момент да се случи. Сега, ще ви призная, че ме очудихте, когато споделихте публично, че всъщност когато Лозан Панов ви се обажда, за да ви покани, вие с него сте на вие и, да, и не се познавате лично. А сега вече натили сте с господин Панов и въобще впечатленията ви от неговия образ, от неговия характер? Да, наистина ние не се познавахме, пък аз знам, че трябва да се казва истината, защото само тогава си сигурен така в себе си. Така че да, ние не се познавахме. Познавахме се задочно. Аз познавах неговата работа, неговата принципност. Като журналистка съм следяла нещата, които той правеше и позициите, които заемаше. Няколко така много емблематични случаи. Оказа се, че и той познава моята работа, нещо, което аз нямах представа наистина. И когато се чухме, той цитира мои текстове, цитира неща, които аз съм защитавала като каузи. И това ми направи много мило впечатление, разбира се. Но до там, след това вече се видяхме лично, разбира се, че вече сме на ти. Той ме нарича Мария, аз го наричам Лозан, дори публично, което може би някак дразни определено обществото. Но да, може би американско, но така и някак по-логично. Специално в нашите отношения. Мога да кажа, че открих един човек с изключителен характер, с едно завидно упорство, когато е убеден в тезите си и присъствието си, с много силна устойчивост, който не ме е накарал да кажа едно нещо против волята си, не ми е коригирал нито една дума в устата. Така че аз, понеже обичам да съм си свободна, предполагам, че и той от това, което виждам и това, което вече знам за него,
сами отговаряме за действията си. Сега, Мария, вие имате толкова много обществени роли, че вероятно ще ми е трудно да ги изборя, но една от тези обществени публични роли, които имате, е експерт по протокол и етикет. И сега ще ви помоля да погледнете част от кадрите от личното интервю, което Лозан Панов даде на колегата ми Стоян Георгиев, в което той го разходи из доматите в градината си в село Превала. Много експерти казаха, така не се прави. Не може кандидат-президент по Ансунг да влиза и да бере и да показва доматите. Така ли се прави или не се прави така? Тук вече професионална гледна точка търси. Да. Тук трябва да намесим и хората, които се занимават с така наречения имиджмейкинг. Съжалявам за чуждицата, но на български не звучи ваяне на образ, но това си е професия, която така се казва. Така че аз съм само като експерт, само една малка част от облика на този образ. Аз гледах този репортаж. Първо трябва да кажем на зрителите, че това не е част от кампанията на нито един от кандидатите. Това е формат на BTV, създаден от един журналист и от екипа около него. И аз смятам, че е изключително симпатичен, защото някак хората са свикнали да виждат тези образи много далеч, много коригирани, много префинени, много излъскани. Обикновено, когато си в такава ситуация, в точно такава кандидатура, ти се дават едни директиви, които да следваш, има някакво правило. А пък аз мисля, че на хората това им омръзна и тяхното око вече е много ловко да улавя този фалш. И смятам, че един такъв репортаж наистина дава една друга страна от личността. Ние, освен кандидати, ние винаги сме били нещо друго преди имате това. Имате ли си градинка и вие зеленчукова или цветна, в която да бягате просто, да сте, да сте просто Мария? Аз наистина имам от моите родители едно местенце тук, близо до Самоков. Аз там съм израсла, бях 6-7 годишна, когато те изобщо започнаха да се грижат за него. И уви толкова години аз не съм имала време да се занимавам, но някога моя дядо там на това място, дядо ми е селски човек, селянин, когато го е получил, той е сложил в прави редици едни плодови дръвчета, защото той винаги е смятал, че земята трябва да дава плод и това е единственото, което можеш да правиш от него. Днес ние все още берем тези плодове и това е страхотно. А съпруга ми обработва земята, така че имахме лятото и зеленчуци местно производство. Ще поговорим и за Стефан, но преди това да ви питам, тъй като бяхте толкова убедена, казвайки, че в екипа си с Лозан Панов, вие се чувствате абсолютно свободна да защитавате позициите, които винаги сте защитавали. Част от тези позиции са свързани с това, че Мария Касимова Моасе е за признаването на гей браковете и Мария Касимова Моасе е за в подкрепа на Истанбулската конвенция. Сега това не са много уютни позиции да, в България. Да, никой не обича да говори за това. И хейта го печелите от раз. Така е. Готова ли сте, въпреки този хейт, да защитавате и то аргументирано тези две позиции? Да. Аз съм човек с каузи и с мнение и аз няма как да се отметна от тях. Първо, защото никога не би го направила органично. И второ, защото не е честно. Хората трябва да знаят какви са ти позициите, дори и те да са непопулярни. И аз винаги мога да ги защитавам. Това, което и вие казахте, Мария Касимова Моасе е за. Да, като човешко същество, аз съм за тези промени. Аз мятам, че ние първо трябва да си зададем въпроса, има ли ги тези хора в нашето общество? Да, има ги. Те живеят сред нас, те живеят заедно, те работят, те плащат своите данъци, така че за мен единственият критерий би бил добър гражданин ли си или не си. Тези, с които няма как да се прегърнем, са престъпниците, от какъвто и да е вид. С всички останали, смятам, че обществото трябва да намери максималния баланс да живеем заедно. И както ми каза един приятел, който изключително красиво се изрази, той каза, добре, ако ти си патриот, ти обичаш всички, с които живееш, като едно семейство. Ако приемеш, че народът ти е твое семейство, ако в твоето семейство се роди човек, който е гей, ако имаш много възрастен и дементен родител, ако имаш дете с някакви специални физически нужди, ти нали ще се грижиш за него и ще искаш то да има съответните права. Но хората трябва да бъдат спокойни. Нито вице-президента, нито президента може еднолично да ратифицира Истанбулска конвенция или каквото и да е друго, или да разреши гей браковете. Просто аз, ако съм на тази позиция, бих работила много повече за това хората лично да се познават. Страхът идва от непознаването. Ако те се познават, ако се виждат, ако разговарят, съм убедена, че те ще разберат. Хората не са глупави. Стефан Моасе, ваш съпруг, партньор в живота, колега журналист също.
Подкрепя ли ви Стефана в този път, по който поехте сега от няколко седмици? Да, много ме подкрепя. Той винаги ме е подкрепил и е голяма моя батерия. Благодарение на него предприех няколко така дела като журналист, за да защитя правата си и да защитя това, което съм правила през годините. Като типична българка, обезверена в институциите, смятах, че това няма да успее, но се оказа, че успя. И всъщност хубавото за мен е, че аз реално минах този път, който хората ежедневно минават. Когато се каже съдебна реформа, някак това им звучи далечно и си казва, това не се яде и не се пие. Но всъщност е изключително важно, защото ти, когато имаш доверие в институциите и когато знаеш, че каквото и да се случи, на каквото и да е ниво, имаш кой да те защити, това е съда, кой да застане зад гърба ти, тогава можеш да бъдеш и активен гражданин, можеш да протестираш, можеш да избираш и можеш наистина реално да работиш от позицията, която си такава каквато е, за всички. Това е смисъла, като сме демократично общество. Двете ви дъщери, Рада и Елица, те тук ли са? В момента Рада не е тук. Тя продължава да учи в Виена. Тя там учеше ивент менеджмент. Сега остана да учи малко немски. Другата ми дъщеря Елица, голямата, е в България. В момента работи в една дентална клиника и аз много се радвам за нейния успех. Това ще я да ви попитам. Защо със Стефани избрахте да акостирате в крайна сметка тук в България? Напуснахте в Франция, на Балеарските острови. Знам, че да, за известно време живяхте. Защо не останахте на испанска територия? Нали са испанска? Да, Балеарските острови, да. Да. Стефан се местеше много и покрай това негово местене, което беше свързано и с неговата работа, аз също попътувах. Никъде не е като дома. Знам, че може би звучи клиширано, но аз имам някакви конкретни привързаности. За мен най-хубавата гледка е от едни скали на плажа под летния театър в Бургас. Най-хубавата гледка изобщо. Така, най-хубавата приказка става тук с хората, които са си моите хора и моите приятели. Да, насякъде мога да се чувствам уютно, мога да си намеря моите места и моите устои. Но има нещо, което си носим в сърцата и то, да, да, то се казва родина. То така се казва. И е хубаво да си припомняме тази дума. Мария, дъщеря сте на Хиндо Касимов, една от легендите на сатиричния театър. Ако днес вашия баща беше до вас, какво би казал за избора, който направихте? Браво, Мария, или какво правиш, Мария? Може би щеше да ми каже милото ми дете. Той винаги ме съжаляваше, защото първо предвиждаше всички рискове и всички негативни страни от моя избор. Но пък винаги е стоял зад гърба ми. Аз имах реално много малко време да бъда с него, защото аз бях на 16, той като почина. И реално беше и 3 години доста болен. Те с майка ми като че ли се капсулираха в спасяването му. И аз имах едно тинейджерство, което прекарах общо взето сама. Бях добро дете. Учех, ходех да играя театър, имах добри приятели, много добри учители. И някак не можах да проведа с баща си истинските разговори, които продължавам да водя вече 30 и колко години, откакто него го няма, от 86-та година насам. Всеки ден, ежедневно. Аз съм здраво стъпил човек на земята, но си мисля, че от време на време той ми дава някакви знаци. Или с любимата кое музика по радиото. Кое е най-хубавото, на което ви научили? Най-умния, най-добрия съвет за вас като дъщеря, който ви даде? Има две неща, които си спомням. И едното беше, че човек трябва да бъде честен. Каквото и да става, човек трябва да бъде честен. Казвал ми е, понякога боли, понякога няма да те разберат, но дългосрочно това е единственото, което трябва да правиш. И другото, което той ми казваше, когато имах някакъв много сериозен тинейджърски проблем в тези години, и го споделях, и той казваше, какво значение има това за всемирната вечност? И някак с това изречение успокоявах душата си, когато не можех да приема някаква несправедливост. И като си на 15, на 14, целият свят минава през теб, така или иначе. Точно така. Добре, Мария. Благодаря ви. Мария Касимова Муасе е номинирана за вице-президент заедно с Лозан Панов като кандидат-президент от инициативата Правосъдие за всеки. Нека най-добрия победи.